Здравейте! Вие сте с Науката не спи, а днес ще ви разкажа за една наглед обикновена пеперуда, която има, ако не една от най-странните, то със сигурност една от най-страшните гасеници, които някога сте виждали. Понякога, дори зад най-обикновените неща могат да се крият изключително необичайни детайли. Такъв, именно, е случаят с нощната пеперуда Philodes imperialis, известна още като имперска плодосмучеща пеперуда, която обитава дъждовните гори в Австралия. На пръв поглед тя е много изящна и красива. Задният и чифт криле са тъмно кафяви до черни с характерно ярко розово петно. Но вероятно всеки би казал, виждал съм много по-интересни и много по-красиви пеперуди. И вероятно ще сте прави. Какво ще кажете обаче за нейната гасеница? Както виждате, тази гасеница е развила специална структура и шарка по тялото си, която учудващо добре наподобява на череп с две свирепи сини очи, с огромни черни зеници и жълт ореол, под които са лъснали два реда опасни на вид зъби. Това може да ви изглежда като нещо нарисувано или пък директно изкокнало от някой ваш или някой чужд кошмар, но ви уверявам, това животно е напълно истинско и съществува. В случая става дума за проява на така нареченото явление мимикрия, което представлява процеса, при който някои организми еволюират така, че да приличат на други обекти, често на други организми или на части от тях. Това им дава определено предимство, като обезкуражава или обърква хищниците, осигурявайки им по-добра преживяемост. Тъй като днес си говорим за пеперуди, изключително характерно за много видове пеперуди е окраската им да наподобява око. Например, голямото и малкото пълново око, характерен български вид, което би могло да обърка някой хищник, че всъщност не става дума за пеперуда, а за по-голямо животно, което ги следи с поглед и с което не биха могли да се справят. В случая обаче с нашата пеперуда ситуацията е малко по-различна. Злокобната окраска на нейната гасеница очевидно има за цел наистина да сплаши всеки гладен хищник, представяйки се за нещо много по-страшно. За целта гасеницата е развила специално поведение. Когато засече някаква опасност или когато бива раздразнена, тя повдига и раздува тази черепоподобна структура, обръщайки я към потенциалния неприятел. Ефектът от това е поразителен. Като гасеницата успешно може да сплаши повечето птици, влечуги и бозайници. Любопитен факт обаче е, че това всъщност е задната част на тялото на гасеницата. Главата е разположена от противоположната страна на тялото. Вероятната причина за това е, че ако все пак някой хищник отвърне на предизвикателството, той би атакувал задната част, където са разположени много по-малко жизнено важни органи. Друг интересен факт е, че в първите стадии от живота, след като се излюпи от яйцето си, гасеницата всъщност изглежда много по-различно. Тя е кафява и почти незабележима сред сухите листа, които имитира. Дори релефът по тялото й имитира жилките на листата. Това е проява на друга еволюционна адаптация, която биолозите наричат крипсис или по-популярно като камуфлаж. С нарастването на размера си в следващите възрасти, гасеницата става много по-тлъста и достига 12 см дължина, като се трансформира в кошмарният образ, който видяхте по-рано. Когато най-накрая се превърне в пеперуда, видът отново прибягва до камуфлаж, за да се прикрие. В покой, когато е кацнала, горните кафеникави криле на пеперудата напълно покриват по-ярко оцветените долни и така отдалеч пеперудата изглежда като сухо листо. Този интересен вид пеперуда с нейната необикновена гасеница обаче всъщност е изключително рядко срещана. Причина за това е фактът, че тя е монофаг. Какво означава това? Това са видове, които се хранят само с един вид животно или растение. В случая на тази пеперуда, тя се храни с листата на лианата,
Caronia multisepалея. Растението е много рядко, поради което и пеперудата е доста трудна за откриване и заснемане. Освен това, унищожаването на хабитатите и изкуствените източници на светлина я правят много по-уязвима и застрашена от изчезване. Иначе всичко казано до тук е един страхотен пример за това до какви крайности достига еволюцията, за да осигури предимство на различните видове. Сега, това не означава, че ако живеете в някой крайен квартал, трябва непременно да се разхождате с маска на пришелеца или пък още по-страшно на Чък Норис, разположена на задните си части. Но пък ще се радваме да споделите кое е най-страшното животно, което вие някога сте виждали с очите си в коментарите под клипа. Ако този интересен животински факт ви е допаднал, пробвайте последният епизод на нашия подкаст Ratio Weekly, който този път заснехме и във видеоформат, който може да гледате в нашия YouTube канал. В него, освен за страшни гасеници, си говорихме и за уникални фусили, за това как гигантските калмари ловят плячката си, може ли да има цяла екосистема изградена от един единствен биологичен вид, и за същинския мишко-калипсис, който се разиграва в момента в Австралия. Ако харесвате това, което правим, не забравяйте, че може да ни подкрепите, като станете наш патрон на patreon.com/ratio.bg или на ratio.bg/support. Следете също нашите дейности в социалните мрежи и се абонирайте за този канал. Очаквам ви да бъдете с нас и следващия път за още любопитни научни новини. До скоро от мен!